Градската управа в Чикаго гласува резолюция по случай 120 години от дипломатическите отношения между САЩ и България. На заседанието в сградата на общината документът получи единодушна подкрепа от градския съвет и кмета на града Брандън Джонсън. Българската резолюция беше внесена от общинския съветник от 36-ти избирателен район Гилбърт Виегас. Мисля, че това е важно, защото тук в Илинойс има голяма българска общност и не само в Чикаго, но и в предградията около него. И е важно да се отбележат всичко, което тази общност е направила за нашия прекрасен град. Сред главните причини в петицията за българската резолюция бяха спасяването на българските евреи, продължаващата подкрепа на страната ни за Украина и продължилите повече от век дипломатически отношения между САЩ и България. Ко-спонсор на резолюцията е общинския съветник Дебора Силвърштайн, която е единственият представител на евреите в градския съвет. След като научих за всичко, което България направила през Холокоста, спасявайки толкова много еврейски животи, мисля, че е важно да развием още по-добри отношения помежду си и съм много горда, че съм съвносител на тази резолюция. Инициативата за това признание на страната ни е на Генералното консулство на България в Чикаго. Тази резолюция всъщност е признание, признание от което се показва на българската общност и живеещите в Чикаго, че те имат достъп до тази обществена институция, градския съвет в Чикаго. И от този достъп вече от нас зависи дали ще използваме всички възможности, за да реализираме нас като общност, като интегрална част от всички обществено-економически, политически, социални процеси в града. Започнахме да ровим, разбира се, стигнахме до някои много интересни неща, като пример статията в Чикаго Трибюн, която всъщност казва, че българите се наложиха над Руската империя и Османската империя, за да имат собствено изложение 1893 година. Това неформално се приема като неформално признание за независимостта на България, въпреки че тогава все още не сме били напълно независими. Това става чак 1908 година. И всичко тръгна от това и аз много се радвам, че всъщност тук зад нас има изложба в градския съвет по случай 130 години от Колумбовото изложение, където България имала своя изложба. Имали сме участник с златен медал. Припомняме, че през март 2023 в Щатският конгрес на Илинойс беше гласувана резолюция, която обявява март за месец на България. За BG Voice аз съм Галина Петрова.